Здравейте на всички! Днес искам да ви направя една кратка презентация на видовете автомобилни фолия, които се монтират най-често. Ще започна с двете най-тъмни серии на най-евтините представители на тези фолия, които могат да бъдат намерени във всички магазинчета за автоаксесуари. За целта използвам кварцова лампа, симулираща слънчева светлина, и уред, който отчита ват на квадратен метър, като съм поставил уреда на такова разстояние от лампата, при което измерените стойности да бъдат около 1000 вата на квадратен метър, за да може най-лесно да бъдат пресметнати процентите и редуцирана топлина. Започвам с най-тъмното фолио 5%, 5% пропусната светлина, 95% затъмнение. Това фолио е еднопластово, без никакви допълнителни други характеристики. Свойствата на този филм са най-вече да правят стъклата черни. От 1000 редуцираме до 730 грубо вата на квадратен метър. Следващото фолио, което ще ви покажа, е 10% от същото това китайско фолио, 90% затъмнение, 10% пропусната светлина. От 1000 до 760-70 вата на квадрат. Сега преминавам към едно фолио, което е с доста по-високи характеристики, двупластово, метализирано, с UV филтър. Първият филм, който ще ви демонстрирам, е 70%, т.е. 70% пропусната светлина. Както виждате, най-светлото фолио от тази серия редуцира почти толкова, колкото най-тъмните серии китайски фолия. Следващото фолио, което ще ви демонстрирам, е 50% пропусната светлина. Доста по-добри показатели, от 1000 до 610 вата на квадрат. 20%, 80% затъмнение, 20% пропусната светлина. Виждаме вече един доста по-задоволителен резултат, стойности от 515-16. И най-тъмното фолио от тази серия, 5% пропусната светлина. Вече един доста добър резултат от 485 вата на квадрат. Сега ще ви покажа един доста по-висок клас автомобилно фолио. Това е нанокерамичен филм. Тестовото фолио, което ще ви демонстрирам, е 20% пропусната светлина. Вече наблюдаваме един доста впечатляващ резултат. От 1000 дори 62 намаляме до 1000 до 142. И разбира се, черешката на тортата, последният филм, който искам да ви демонстрирам, е 70% пропускливост от същото това нанокерамично фолио, като неговата единствена цел е полезните свойства. Тук, както виждате, почти няма затъмняване на самото стъкло, но от 1000 вата на квадратен метър наблюдаваме едно доста добро редуциране на топлина. А изборът какъв автомобилен филм или автомобилно фолио искате да монтирате на вашия автомобил, оставям на вас. Благодаря ви.